Днес ще ви срещнем с една филмова легенда, наистина филмова легенда, световно известен актьор, който сте виждали като наемен убиец, средновековен рицар, полицай и още много други неща. Най-често ролите му са на мълчаливи, харизматични и опасни персонажи, тайни агенти, експерти по оръжие, които понякога се оказват с неочаквано нежни сърца. И които могат да надникнат в душата ви, просто без да им мигне окото, но днес ще ви срещнем с него в една нова за него роля. Френската легенда Жан Рено от Леон, Никита и Ронин с над 40 емблематични филма застава пред камерата на 100% будни не като актьор, а като разказвач. Срещна го не кой да е, Лили Илиева. Здравей, Лили! Здравейте! Как ще стигна до цялата тая история с Жан Рено? Гледам книгите, които са подредени във вашето студио и си казвам, трябва да добавим още една. Липсва ни нещо. Липсва ни нещо. Преди 2 години, 2024, през пролетта, излезе първия роман на Жан Рено, който се казва Ема. Малко по-късно излезе и на български в прекрасен превод от Красимир Петров. Това е важно, защото една литература е истинска, когато човек може да и се наслади, когато я преведе един добър преводач. И така започнах да опитвам да се свържа с Жан Рено. Романа е много интересен, трилър и любовна история в едно. Действието се развива в Оман, започва от Бретан в северо-западна Франция и мога да ви оставя време и за други въпроси. Много интересно, че той не се е скрил зад някакъв псевдоним, напротив, застава с името си като разказвач, като писател. Абсолютно застава. Защото можеше да се скрие зад някакво абсолютно произволно име. Например, като човек, който е изиграл толкова роли в живота си, със сигурност, абсолютно застава с името си. И всъщност това, което много ме, как да кажа, началото на романа е много хубаво. Той започва последния начин. Най-голямото приключение е самият ни живот. Там се започва всеки велик разказ, но да видим къде ще отиде. Какво най-много те изненада в разговора с него? Най-много ме изненада... Всъщност той е променен. Ще видите. В кой смисъл? В много красивия смисъл. Човек се променя с времето. Много по... Как да кажа? Много по-улегнал, много по-умерен, изключително добър човек. Изненадаме колко е земен, смирен и приятен за разговор. Лили говори, сякаш тя го е срещала за втори път. Да. Или поне за трети. Или? Да. Срещала съм го на екрана толкова много пъти. Вие не сте ли? Окей. Това са роли, той е актьор, не може просто да е много добър актьор. Всъщност може би е точно. Това го знаете и двамата със сигурност. Ти проведе разговор с него на твоя роден втори френски език. Точно така. Което е също много хубаво, че така нямаш бариера. Той така или иначе, всъщност той е испанец, както е известно, родена и в Казабланка. Говори испански, френски, италиански и английски, но така, повече... Разговора с него мина. Предпочетохме да зададе на френски. Видим и самото интервю. Айде да видим какво сте си говорили с този човек, че и на нас ни стана много любопитно. Колко е френски, колко се разкрива сега. Да видим Жан и да Рено. кажем още нещо, че има още една част на интервюто, която ще бъде следващия понеделник. Добре, това е първата част. Първа част. Bonjour, enchanté. Je m'appelle Milan. Bonjour. Merci beaucoup. Господин Рено, благодаря, че приехте това интервю. Как сте? В какъв момент ви намирам? Работя. Работите? Върху какво? Да, репетирам един спектакъл, който ще играя в Япония. Моноспектакъл е. На френски, с текст и музика. Струва ми се, че планирахте да поставите автобиографичен спектакъл на японска сцена. За това ли става въпрос? Точно за това. Това е. Казва се Двугърба Камила. Значи вече наближава да стане реалност. Да, ще бъде на сцена през май. Вижте, това е книгата ви на български. Вау! Каква хубава корица, нали? Да, наистина. Прочетохте ли я? Да, и ми беше много интересна. Първо, искам да кажа, че изпитах огромно удоволствие, защото това е истинска литература. Благодаря.
И след това се изненадах, че главният герой на вашата история е жена. Dans le corps d'une femme. Че сте избрали да влезете в ума и в тялото на една жена, да разказвате от нейна гледна точка. Защо направихте този избор и как? Choisi. Et pourquoi? Историята ми хрумна преди много време, когато бях на спа в Бретан с жена ми и всъщност тя ми каза за една масажистка. Каза, трябва да отидеш да опиташ масажите й. Тя е фантастична. Отидох и тогава ръцете и магията в тях отключи потока на историята. Романът се роди изпод ръцете на една истинска масажистка. И реших, ще разкажа любовна история, защото за мен тя преди всичко е такава. При това романтична. Точно така. Исках да кажа истинска история, изтъкана от плът и емоции. И се получи. Очевидно, главната ми героиня е жена, а не мъж. И се опитах да разбера, да си представя какво движи сърцето й. Следвах историята, която се раждаше в главата ми. Впечатляващо е, защото вие сте мъж и символ на мъжественост. Любопитно е как успяхте да се свържете с емоциите и мислите на истинска жена. Дали сте се съветвал с някого за това? Когато правя любов с жена ми, аз я наблюдавам. Слушам я, коментирам с нея. Искам да кажа, че виждам, чувам, свързвам се с това, което и се случва. Преживявам го по някакъв начин. Не съм анализирал. Не съм спирал потока на писането, размишлявайки това как би го направила една жена. Просто влязох в ресурса с впечатления, с който разполагам в собствения ми ум. Прекрасно е, че го намирате за достоверно, предадено от жена. Звучи вярно. Любопитно е също при положение, че сте решил да станете актьор на 12 години. Кога ви хрумна да станете писател и защо? Et pourquoi? Защото по време на COVID всичко спря. И благодарение на един приятел си дадох сметка, че ние не сме само това, което работим. Така е. Ако карате автобус или влак, това не е всичко, което може да се каже за вас. Можете да карате влака, но и да готвите за приятели. Или да пеете в събота вечер в ресторант за клиентите му песни за любов. Разбирате ли? И аз си казах, ще правиш и нещо друго. Ще продължиш да се движиш. Защото имам много истории в главата си. Имам и други. През април ще излезе втората част на Ема. Наистина ли? Да, историята продължава. Надявам се читателите да я оценят и да можем да я продължим. Защото очевидно в края на първия роман Ема вече не е същата. Животът ти е различен. И тя трябва да намери как да продължи. Така че, ако читателите имат интерес и им е любопитна историята й, ще продължа да им разказвам за магията на ръцете. Любовната история дали ще продължи? Разбира се. И ще видим как любовта се променя и еволюира, защото първата част завършва малко трагично. Ще видим какво се случва с Ема след момента, в който тя стига на плажа съвсем сама. Разбирате ли? И е съкрушена, и сърцето й, и тялото й са наранени. Вау! Ами сега трябва да продължи да живее. Как? Защо избрахте действието да се развива в Оман? Защото преди много време бях на ваканция там и ми се стори... Можех да избера Абу Даби или някоя подобна страна, но те са по-познати. Оман ми се струваше по-мистериозен, защото е по-малко позната страна от останалата част на света. Затова, още повече, че е една много богата страна, която функционира добре и заради близостта на морето, за да може да бъде създаден спа-центъра, който е поводът за пътуването на Ема с комплекса по таласотерапия и там има прилив и това е важно. Имате ли ритуали свързани с писането? Pour écrire.
Да, не сядам да пиша веднага. Оставям историята да заври и да кипне. Започвам да виждам конструкцията и тръгвам оттам. После напредвам и я оставям да ври около 2-3 месеца. И после започвам да пиша по-малко. Така, точно като в тенджера, в която правите супа. Дали вие усещахте липсата на майка ви, подобно на главната ви героиня Ема? Защото нейната болка от загубата й е толкова осезаема. Да, в разбира романа. се. Не знам дали това е опит да се скрия зад персонажа, но фактически това ни свързва. И двамата сме загубили майка си. Ема говори с майка си. Да, и аз говорех с моята, когато бях много по-млад. Говорех и, защото я виждах и усещах, че минава покрай мен. Наистина ли? Да, но един ден това приключи. Един ден трябваше да я оставя на спокойствие. И вече не я викам, докато Ема говори с майка си, все едно тя е пред нея. Така аз си го представях, защото майката очевидно е част от всеки нас. Има и още един много интересен персонаж в романа ви, според мен. Флуидът. Моля, разкажете за него. Флуидът, да. Исках героинята ми да има някаква сила, умение, което й дава власт. Да е нещо, за което тя да не подозира. Има много хора, на които е дадена сила в ръцете им. Понякога ви казват: "О, имаш много горещи ръце." Нали знаете, често го казват за някои. И си помислих, щом са горещи, значи през тях минава нещо. На мен често ми се е случвало, когато съм тревожен, ръцете ми да се изпотят. Тоест, те са като продължение на ума ви, на духа ви. Това имам предвид. И това е сила. Сила, която моята героиня Ема не успява да овладее всеки път. Но Ема я използва с много честност, когато открива, че я притежава. Исках да разкажа и за работата й върху това да владее силата, за еволюцията на нейното вътрешно аз във връзка с тази сила. Когато разберете, че притежавате нещо подобно, решавате дали ще го използвате честно и за доброто на другите. Или ще станете лош човек и ще я употребите, за да съборите и другите в мрака. Разбирате ли? И всичко това е много интересно. Дали вашата сила е да сте актьор? Или да сте писател? О, не, моята сила е в общуването. Дали съм актьор или писател, няма отражение в моето днес. Това, което ме придвижи, когато бях млад, беше умението ми да общувам. И аз не съм го използвал, за да доминирам. Това е моята сила. И ето къде ме доведе тя. В този смисъл имам голям късмет. Изненадахте ли се от способността си да напишете роман или сте писали друг път през годините? Писането на тази книга много ме освободи, защото очевидно имах комплекс, както всички. Когато вземете бял лист хартия и молив, се сещате за великите писатели. Или поне аз го направих. И веднага пред мен изникна образа на Виктор Юго. А той за мен е огромен писател. Тоест, искаш да пишеш, но не можеш да се сравняваш с Виктор Юго. Но моят роман ме излекува от този страх. И продължих нататък. Значи ви вдъхновява Виктор Юго. За мен той е един от най-големите, със сигурност. Огромен е. Дори днес спектакълът по клетниците продължава да се играе в цял свят. Изключително е това. А пък аз очаквах да споменете Александър Дюма баща, защото романите му са по-приключенски. Така е. Много обичам и приключенията. Липсват ми филмите от 60-те, където има и романтика, и приключения. Вече няма много такива.